Gozan pak, aș ima mnogo pas. Prave Gozan vas. I se kevia, ti si gaden p***r as. Hodi si u vas. Здравейте всички от Bbox 7, аз съм Верно 9 часа 1 и това е епизод някой си. Мисля, че седми епизод на моето оцеляване. И да, знаете, че снимам на днешни доста и после... О, шуй, думени айтем, смразя ги. Да. Та, какво ще направим сега? Нямам си ни, малко на идея. Значи, викам, ето къде да съберем малко дърт. Отидем до този дънжен и да ги репнем. Не, ще гумс. Тук пребах един крипър, ако не си спомняте. Много мазно при това. Виждате, там има... Ако не сте ходили до там, там е много опасно. И не ходете, освен ако не сте подготвени. Не, ще гумс, въобще не е опасно. Там няма абсолютно нищо, което да ви пречука. Това е зим... Там е зимна топка и още не съм довършил. Това е версия 1.1 на мапа ми. Да. Но във версия, в следващата версия, както вероятно виждате, ще има голямо пуцане там. Окей, нека събера всичко, което мога да събера. Ще ми се щупи, верно ли? Нещо толкова дърт би трябвало да ми стигне. Да стигне на другия остров. И тук едно дърво съм посадил, обаче то е жалко това дърво. Сега ще стигнем до диамантеното и айреното. Всичко е под контрол. Тук има малко охрана. Майка ти. Ама така за малко. Ай, бе. Ще съберем възможно най-много айран, защото ще ни трябва за събиране после на диаманти и глупости. Ай... Ще трябва и айран меч да съберем. Не само диаманта ми. Аре, да вземах ли? Взех го. Йес. Добре. Окей. Ще! Пребах едно. Нищо. Взема малко кобълстон. Само аз съм сигурен, ама така, добре. Между другото не е важно, значи гледайте са, не е много важно веднага да отивате при дънжените да се развивате, в смисъл да откривате много бързо тия. Значи важното е да се развиете и чак тога, след като се развили да ги... как кажа? Да отивате там, се трепате, да намерете повече острови, защото... защото нямам така кирк. Защото когато сте се развили повече, имате повече храна, имате повече време, седите на тях, иначе когато не сте се развили много, свършва ви храната и умирате просто. Значи сега тук си направя една стълбичка, че не ме кефи така. Е така, нелесно. Добре, значи сега тук, какво ще сложим? Кол, къде ми е кола? Всички е кол. Няма всички... О, и ние имаме айрон, ето ще си направим. Но имаме още айрон, така ще вземем малко кол. Чаркол, хайде чаркол. Чаркол слагаме и 12... Опа, също сложим две такива само. И 12 айрон. Йес. Има диаманти 5. Добре, откъде сме ги взели? Не си спомням.
Не, верно, не си спомням откъде съм ги взел тия. А, имаше ги фи... Да, да, да. Някой ми си помисли, че съм читвал. А, защото не съм. Добре, нека сега... Направим, опа, една кирка от айрон. Оп. Ето е нашата кирка от айрон. Тук изчистваме глупостите. Има 8 клечки. Си направим един меч. Окей. Една лопата. Добре. Окей, май всичко сме взели, значи сега ще се махнем всички айтеми, Димитра. Това не ми трябва за сега. Нещо това ми трябва. Не, не ми трябва. Не знам! А! Това не ми трябва. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Това, това. Това, това, това. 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 Това не ми трябва. Лут малко ще ми трябва. Добре. Оградките не ми трябват. Окей. Значи сме готови за мачкане. Добре. Сега отидем да вземем диаманта. Диамантите. И ще ви покажа нещо интересно. Между другото, някои от вас може да са го видяли. Не съм, честно казвам, не съм гледал още много клипове. Само на Dark Deal съм гледал клиповете. И това поради просто причина, че от Bay Creatures си... Ме помоля... Не, не ме помоля. Добре. Признавам се, че беше ми интересно да гледам как някой минава мапа ми. Но повярвайте ми, скоро... Някой ми изглежда интересен, ще му гледам клиповете. Да. Пребахано диамант. Колко много диаманта вече пребах? Окей, всичко е като хората вече. Забрахме 3-6 диаманта. Окей. Тук вътре знам какво има. Там че някак отида там. Тие високите кули има често на тях, ако не знаете. Да. И да знаете, епизод отново ще ги разделя на 10 минути, защото така си трябва. Така си ги разделям. 41 диаманта имам. И що с тия 41 диаманта не си направя нещо готино. Опа, взимам си ги. И почваме. Да ще покажа как се прави броня. Е така. Това е... Това е чест плейта на бронята. Това е каската на бронята. Малко бъгава тук. Това са ви крачката. Бутушите демек. А това тук са ви гащите. Окей. И се само слагате тук. Оп. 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 Виждате как изглежда. То всеки случай го сложим това. Си направим малко айтеми от този диамант. Окей. Разбира се, диамантена кирка. И един диамантен меч. Е така. И лопата една. Имам. Добре. И една лопата, и господа. Ето. Имам всичко диамантено. Окей, сега свободно може да ходим там да събираме. Само нека... Също искам нещо готино да направя, че не ми занимава винаги да слагам такива глупости. Си направя една врата.
Okay. Okay. Между другото, Дърк Дигъл 15 ме изпреварил с епизодите ми. Аз му казах да не ме изпреварва, вика му. Остина, аз съм при това, ма да, хората гледат мен как си играе, не от тебе и той, не, аз ще почва от тебе. И хубаво, ре, няма го спирам са. Щом искам, чето, нека качва клипове. Да. Сега тук става батин на ред, просто няма си на идея за какво става, просто. Сега толкова ще събирам дърт, че ще стана господин дърт. Ще ми вика дърт мен. Хванате. Не, нека продължаваме с сериозните неща. Мисля, ние, аз никога не съм сериозен, Ама поне да не говоря глупости. Путка. Казах! Стига, е! Ще направим, значи, един много готин... така ще направим, опа. Окей, ще направим... готина стълбичка, чрез която да скачаме горе. Цак, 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 цак. Ето, добре. Малко го разширяваме и сме готови. Виждате, че направихме една тъпа стълба.